Здравейте отново с вашите въпроси, скъпи приятели. Ясен Сотиров пита дали можем да очакваме скоро изгонване на Дани Рикьярдо от Макларен и какво е неговото бъдеще. Темата с представянето на Даниел наистина е много актуална през това лято във формулата, защото той продължава да изпитва много сериозни трудности с управлението на колата, с достигането на резултатите, които има Ландо Норис, макар че и те не блестят така, както в предходните две години, но бъдещето му е поставено на карта от гледна точка не толкова на на незадоволителните резултати, които Макларен и той конкретно има, от гледна точка на това, че Зак Браун, шефа на Макларен, заяви, че независимо от контракта, който те имат за следващата 2023 година, договорът може да бъде разтрогнат. Това беше всъщност ключа към отварянето на темата. Оказва се обаче, поне така твърдят, пак казвам, доста запознати с така, детайлите в контрактите във Формула 1 колеги, оказва се, че клауза за разтрогване на договора по-скоро има Даниел. И той е този, който може да разтрогне договора си с Макларен, недоволен от тяхното представяне или от техния автомобил. Макларен много по-трудно могат да се разделят с австралийския пилот, ако го направят, би трябвало да платят много сериозна неустойка. Така че тук има един първо много важен детайл. Той заяви в Австрия преди Даниел, че абсолютно е концентриран и ще направи всичко възможно, за да завърши добре годината с Макларен и да направи следващата по възможно най-добрия начин. Дали ще се случи, предстои да видим. Във Формула 1 всичко е възможно. Дори могат да го откупят неговия контракт и пак да го освободят, ако наистина Зак Браун е намерил някакво друго решение, било с някакъв американски пилот с сериозна спонсорска подкрепа или по някакъв друг начин, но за сега изглежда, че независимо от възможността, която съществува, но тя е собственост на Даниел, контракта вероятно няма да бъде разтрогнат, по-скоро той ще остане във Формула 1. Въпросът е, че ако той продължава да бъде във Формула 1 с тези резултати и с това представяне, картината съвсем не е добра, защото таланта му, това, с което той блестеше в Red Bull, а след това бих казал и в Рено, някак си изчезна в Макларен, се очакваше да е точно обратното. Сега, да, много детайли има. Много сме говорили по време на самите състезания с колегите за това как той кара автомобила, влизанията в завоите, спрямо това, което има Ландо като стил на каране, нали, начина по който колата реагира. Всички тези неща са факт, но вече толкова време той не може да излезе от този омагьосен кръг на търсене, на намиране на някакви настройки, които не се оказват най-добрите и така. Картината съвсем не е добра. Да се надяваме, че Макларен първо ще подобри автомобила си. Имаше подобен въпрос наскоро за представянето на Макларен. И второ, с един по-добър автомобил, с автомобил с малко, примерно, по-добро притискане, по-добър баланс, Даниел ще покаже по-добри резултати и някакси тази тема ще отшуми и поне до следващата година той ще запази мястото си спокойно и ще имат едни добри резултати и малко по-усмихнати лица в Макларен. Иначе какво би станало? Да, има много варианти за него да продължи кариерата си в състезанията за издръжливост в Формула 1. По-скоро едва ли, защото позициите в добрите отбори са затворени на практика. Сега някакво връщане към някои от по-малките отбори, да речем, да замени Пиер Гасли в Алфа Таури. Това едва ли е някаква перспектива, още повече, че това е групата Red Bull, от която той излезе и така нататък, и така нататък. Не мисля, че това е път за него. Наистина всички с симпатия, бих казал, се отнасят към едно евентуално подобряване и очакват едно евентуално подобряване на Даниел и на Макларен до края на сезона. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.